Мише, ти нали си логопед? Дай ми съвет. Пепи е вече почти на 2 години. А говоря някакви откъслични думи, почти не му разбирам. Обаче толкова ме е страх, че като проговори, ще почне да казва: това не искам, това не искам. И храненето ще стане кошмар. Дай ми съвет какво да правя. Ако на детето ти не му харесва това, което си сготвила, то няма да го яде. Независимо дали говори или не. И сега ще ти обясня защо. Ако то не говори, но не му харесва какво си сготвила, то ще го избута от столчето, ще го изплюе, ще си го намаже като маска на лицето, ще си го намаже на главата, ще го хвърли на пода и няма да ти каже думичка, но ще го направи през действие, да ти покаже, че не му харесва. Детето пък, което говори, то ще ти каже: не искам повече, това не ми харесва, нахраних се. И ще говори с теб, ще ти го каже с думи. И какво облегчение е това, защото мога да се разбера с него. И вместо да гадая по звездите, директно говоря с детето и се разбираме. Последвай ме за още съвети.